Ключово примирие в Сирия. Правителствените войски си върнаха град Хом след сделка с бунтовниците. На бойците срещу режима назад беше позволено да напуснат обградения град заедно с цивилните. Така се сложи край на една от най-тежките ситуации от хуманитарна гледна точка. Още преди 3 години войските на правителството обградиха Хомс. Заедно с бунтовниците десетки хиляди мирни граждани се оказаха откъснати от света. До тях не достигаха храна и лекарства. Много загинаха при бомбардировките на правителството. Сделката между Дамаск и бунтовниците сложи край на обсадата. На всички бойци, включително свързаните с Ал-Кайда, е позволено да напуснат със семействата си.